Заради пляскайте за нашия домакин, специално бат Пешо, да е жив и здрав. Те събрал всичките тук на едно място. Пускай, колега, нещо така. Колегите с барабаните. Така. Пляскаме така за нашето село, малко да се раздвижим. Количета, стига сте с ограда, ако са подпреща, ма! Точно така! Специално за бат Петър, специално за бат Пешо! Ако знаех само аз номера на бат Пешо, щях да му звъна. Маленка оркестърчето. Щехме да се разберем, тук на читалището да се съберем, нещо да свършим. Аре, ма кмете, без пари за него, и когато той пита ме, нещо искаш ли ти кажи, аз ще му кажа ей така. 50 години да сте живи, 50 години да сте здрави, това го каза ей така. И пати Пенчо, ей сега, тъй тук стана така, тъй жив и здрав гоцин кмета. Чакай да приберете с бележка да се объркам. Добре! Имаш ли си кмете ти? Имаш ли съграждани? Защото той е град, не е село, разбираш ли? Така стават нещата. Хубаво е тук сега, на здраве кажи, той кола ли бе? Не, а така. И когато той пита ме, нещо искаш ли ти кажи, аз ще му кажа ей така. Който едно винце с цвят червен, а ти е пепси според мен, това му трябва на човека. Обърках се сега така, друго си ръчиката, това му трябва на човека. Пляскайте за нашия кмет, защото триша бейто. Както каза, и асфалт, даже има вече по пътя, не знаете. Да съм преби магарито, сложили асфалт, притеше. Благодарение на кого? На господин кмета, специално на Хока. И хубаво ми е сега, пляскай, пляскай ми душа, това му трябва на селото. Най-добрият кмет така, най-добрият на света, това му трябва на селото. Море! Едно Ферари с цвят червен, едно за теб, едно за мен, това му трябва на човека. И монограч според мен, това му трябва в този ден. Абе, не си женичка, не се вижда. Браво, Петя! Чакай да прочита бележката, защото той има данъци. Те сте живи и здрави, скъпи съселени. Чакай, че Женя, ти много ситно, ма. Ти въобще не мога да го прочита. Ама чакай да ме видя от друга страна. Да. Да сте живи и здрави, честит празник, желая ви успехи в семейството на вас и на вашите приятели. Винаги сте добре дошли в нашето село. Пенчо Славеков. Що си изпинал името, не знам, ама как ти да е. Още един път да си жив и здрав, Петя. Сега искам да направим едно нещо. Да отидем на, защото малко хладничко става, да отидем на Черно море, скачи на Черно море. Сега всичките там, нашите момичета се съблигат и бързай да се съближиш, жена си имат тук. Само на ушки им казвам, на ушки да се обличем, да отидем на Черно море. Давай, причет, дай си барабаните малко, да барабаните, да учи така. Аплодисменти за оркестърчето малко. Тук сега, става страшна веселна
веселба, веселба. Барабаните сега, страшна работа така. Жана снима Евала с микрофона атака. Ето Черно море, много е добре, слънце вече още по-добре. А море дудувка, Черно море, Черно море, много е добре, слънце вече още по-добре. А море дудувка, Черно море. Ей! Още един път да здраве учетъчните празник. А жената ти кажи, ти кажи, ти кажи. А жената ти кажи, ти кажи, ти кажи. Твой човек са удави и въобще не го чакайте. Твой човек са удави и въобще не го чакайте. Ето Черно море, много е добре, слънце вече още по-добре. На морето дълга черта, погледни трошията, бе! Черно море, много е добре, слънце вече още по-добре. На морето дълга черта и Черно море. Здравейте, момичета! На море, готов ли си? Охотно! Спустил човека, дали? Без пари! Това съм учител професия, честно го знам. Тапана си ти земи, ти земи, ти земи. И при кмета долети, долети, долети. Хубаво е тук, да. Айде нашето село, да. Най-доброто на света. Ела тук, душа. Черно море, много е добре. Ела тук, бе. Не морето тук, чекай, Черно море, Черно море, много е добре. Най-красивите, бе, са в нашото село, бе. Готови ли сте сега? Лосе добре, много е добре, слънце вече, още по-добре. Не морето тук, чекай, лосе добре. Лосе добре, много е добре, слънце вече. Да си купиш нови палки, бе. Черно море. Сега ще правим финалчето, момчета и момичета. На море, слушай! О, как слушка! Аплодисменти за оркестъра! Колегите! Браво, момичета! Страшна работа! И може да не може да започваме, но поне можем да свършим едновременно става въпроса. Искаме да кажа нещо важно. Да пляскаме за дечурлигата, къде се те пляска, виж, само то си пляска самичко. Пляскайте за децата. Те с баби също дете ги гледат от тях. Те са да са живи и здрави. Защото, както са казали хората в Япония, най-хубавото нещо на българите, знаеш кое е? Знаеш кое е, душа? Децата. Знаеш ли защо? Японците са казали, най-хубавото нещо са децата, защото ги правите без ръце. Заради да са живи и здрави децата. И сега искам да питам, наборе, ти дали си от наш цел? От Лозил си, нали? Та има ли гости от друг град? Кмете, къде гости, къде остава секретар? О, кмета се земеда на професора, земеда ли си? Кой царе, брат? Кой царе, брат? Значи ще има тръки. Като няма програма, нищо не става. Царе, брат, голяма работа. Има ли от някой друг град тук да питам аз? Дошъл откъде си? От наше село ли си? А, така. От друг град има ли? От друго село има ли? Дошъл откъде сте, ма? От Шумен ли си? Веднага се личи интелигентна работа. Аплодисменти малко за нашите гости от Шумен. Те са оркестъра, да знаете. Знаете ли откъде са оркестър? Как да не знаете, бе? Оркестър от Каспичан, аплодисменти, най-добрият оркестър в Каспичан. Да, там имаха скоро фестивал на оркестрите в Каспичан. Те бяха на второ място, защото второ място е друго. Така, как да не? Значи Шумен, Царя Брод, Каспичан, има ли от друг град, от друго село има ли? Дошъл откъде си? От наше село ли си, ма? Какво значи почти? Ти си оженена тук сигурно, а? На гости ли си? Откъде си ти, кажи? Как се личи веднага от Шумен? Откъде мина? От 7 километър и от Броя Магарамо тук мина отгоре. Видя ли, че има сватба? А, така. Да Шуменка, мяза малко, тя ни зато и ни пуска желязото, да не открадне някой.
Тъй, сега почваме парчето последното, специално за нашите гости. Какво се плашиш, бе? Специално за нашите гости от Шумен. Ами на душа. Дай си гледат. Шумен е брачен центъра на планетата. Шумен брачен центъра на просветата. Шумен брачен център на хубавата работа. Ти последното. В Шумен са брачен най-хърби момичетата. Шумен, о Шумен, обичам те. Шумен, о Шумен, вари си купи нещо, бе! О Шумен, Шумен, хубав град си ти. Добре, че Шумен е наблизо, че нашето село да има кар. Така, специално! Се става страшно, ей така. В Лозево, браче, най-хубава ситуацията. Защо се навеша си, кажи ми, тук душа? Страшно става в Лозево. Честит празник, дами и господа. Лозево, Лозево, хубаво си ти. Лозево, Лозево, не са чуди купи. Лозево, Лозево, ей така си как. След малко ще се подготвя оркестъра, такава горче. Специално, колега, на охота да ти свиря, че си интелигентно момче. Още един път искам да ви пожелая да си празник, продължаваме напред, не знаете. Стига с тези цигари, ма душа, стига, ма. Виж на кой си завязала и тези отстана. Яш, малко, яш. Нашето читалище, центъра на планетата. Галя, поетесата, аплодисментите сега. Става страшно, ей, така се държи България. Най-хубавото на света е нашето село сега. Лозево, Лозево, хубаво си ти. Лозево, Лозево, обичам те. Лозево, Лозево, страшна работа. С това нашата програма завърши. Да си купиш нови палки на душа. Браво! Пускай, да има, гледаме на ти. Настраивам още един път, след тази година се привличам, ще пие на ръки и се връщаме. Давай, пускай.